Щастлива съм да представя новата ни серия продукти за коса и брада. Когато създавахме тези продукти, поставихме акцент на качеството и дълготрайността, като всеки от тях е създаден, за да отговори на реалните нужди на нашите клиенти. Текстуриращият спрей е незаменим за небрежни и модерни визии. Придава плътност, обем и леко матов финиш, без слепване. Pelucci Sea Salt спрей имитира ефекта на морския бриз. Разрошен, обемен и текстуриран вид, който издържа цял ден. Гелът за коса Pelucci осигурява максимален контрол и стилова издържливост, като запазва естествения вид на косама. Без следи, без люспи, само гъвкава, средна фиксация с лек блясък. Pelucci Volume спрей е фокусиран върху онова, което често липсва. Мощен, но невидим обем в корена. Специална формула придава дълготрайна плътност още от основата, без да омазнява или утежнява. Последвай ни за час 2. В следващото видео ще ти представим още нови продукти. Не ги пропускай!